Здравейте от Инкубатор БГ. В това видео ще обърнем внимание на последните 3 дена и акцентите, на които трябва да обърнем внимание за крайния успех. Последните 3 дена са изключително важни за успеха на люпилото. И най-важното, което трябва да имаме предвид, което трябва да направим в тия дни, в случая приемаме, че люпим яйца от кокошка, 21 дена период на излюпване, т.е. 19, 20 и 21 ден се явяват последните 3 дена за люпилото. На 19-тия ден всички яйца, които са в инкубатора, трябва да бъдат в легнала позиция, легнали на скарата и преустановяваме въртенето на яйцата. В общия случай най-масовата употреба е с люков механизъм и този люков механизъм трябва да бъде премахнат от инкубатора. За целта е подходящо да има нагласена някаква кора за яйца и някакво място, където да бъдат извадени тези яйца. Махаме ги, премахваме люковия механизъм и той остава за следващото ползване. Трябва да върнем яйцата обратно легнали на скарата в инкубатора, като отново казваме, удачен вариант е да се ползва някаква мрежичка. В случая против комари, може да е и по-едра. Важно да е мрежа, за да може да не възпрепятства циркулацията на въздуха вътре в инкубатора. От една страна тази мрежичка пази инкубатора по-чист и е по-лесен за миене след края на люпилото, защото обира всички ципи и черупки. А от друга страна предпазва и пиленцата, особено ако са по-малки пилета, като примерно пътпадъци, фазани или някакви дребни бантан породи. Предпазва ги да не се наранят от дупките, отворите, които са направени в заводската решетка. При овоскопиране на този етап яйцето трябва да е изцяло запълнено, да е непрозрачно и единствената светла част да бъде въздушната камера. В случая може да направите такава проверка с някакво фенерче. Става също и с светкавицата на телефон и може да се ползва и овоскоп. В случая представяме овоскоп от ново поколение, преносим, лек, без кабел, с батерии, на LED светлина, която е изключително ярка, концентрирана е, тясна, т.е. това е подходящо за ползване дори и за яйца от пътпадък, тъй като има много малка точка на светлина. В същото време е студен, той не топли, няма нажежаема жичка и е безвреден за яйцата. При овоскопиране казахме, в случая тези яйца са от магазина, копешки, те са неоплодени и са изцяло светли. Всичко изцяло са прозрачни. Така трябва да изглежда и изглежда яйцето примерно в ден първи, когато ги залагаме. На този период, вече на 19 ден, 20 ден, те трябва да са изцяло запълнени, да са непрозрачни. Казахме, единствено въздушната камера трябва да свети. Дори в нея може да се наблюдава въздушната камера, може да се наблюдава някакви признаци на живот, тъй като пилетата с черупката си я пробиват и може да се види някакво движение на клюна вътре в въздушната камера. След като сме извършили тази операция, ги отново затваряме и продължаваме инкубацията. Другите важни моменти са температурата и влажността. През последните 3 дена е добре температурата да бъде малко по-ниска, защото пилетата продишват белодробно, започват да са физически активни и това повишава тяхната телесна температура. Задължително трябва да, ако имаме някакви съмнения, да проверим температурата, защото тя не бива да надхвърля 38 градуса, тъй като температури над 38 градуса са много критични и може да бъдат фатални, особено за последните 2-3 дена или 4-5, от които се предшестват излюпването. Ако забележим, че има пилета, които са на път да излязат още на 19-тия ден, на 20-тия ден, това е сигурен признак, че температурата е била повишена
и трябва да вземем мерки, защото в противен случай може да наблюдаваме така наречените запечени пилета, готово пиле, оформено изцяло, завършено готово и умряло в черупката в един последен крайен етап. Най-вероятно това се дължи на висока температура, затова намалете температурата, ако имате някакви съмнения, проверете я. Обикновено на температура около 37 градуса и половина се приема за идеална за моментите на излюпване на пилето. Другия важен момент е влажността. Добре е през последните няколко дена с цел да се облегчи излизането на пилетата от черупката, да се повиши влажността. Затова наливайте вода и в двата канала. Ако до сега сме се стремели да бъдем около 50-60% като влажност, последните дни е хубаво да е завишена. Относно излизането на пилетата от черупките, не бързайте да им помагате и да ги вадите. Дайте шанс на пилетата да излязат сами. От момента на прочукване на пилето и когато се направи пъпчица върху яйцето, до момента на излизането на пилето от черупката, може да мине дори цяло денонощие, дори повече от денонощие понякога. Така че имайте търпение, не бързайте при първи признаци на поява на пилето, примерно при направена дупка и като се покаже човката, да бързате веднага да ги чоплите, да ги вадите, защото това може да бъде с негативен ефект. Ако прибързате и вие принудително извадите пилето от черупката, е възможно все още да не си е прибрал жълтъка в тялото, тъй като това се случва в последните няколко часа преди излизането на пилето. Тоест дайте му шанс пилето да излезе само. Ако вие го извадите предварително, то все още може да не е изцяло затворило жълтъка си, което неминуемо ще доведе до неговата гибел. Самия процес на излюпването за целия инкубатор, за всички яйца вътре, може да продължи дори 2 денонощия, т.е. от първо излязло пиленце до последно излязло пиле, може да преминат понякога и около 2 денонощия, така че не бързайте, докато и има вътре яйца, които са живи и има признак на живот в тях, изчаквайте ги. Дори да прехвърлите 21 и 22 ден, дори малко да се е забавил люпилото, това не е толкова фатално, изчакайте ги, довършете си люпилото до край. Такова разминаване във времето от плюс-минус един ден се наблюдава дори в природата, така че няма нищо фатално. Имайте търпение, изчакайте всички пилета да се излязат. Помагайте на пилета единствено ако сте забелязали, че доста време, примерно минало е цяло денонощие и няма никакъв прогрес по тяхното излизане. Вижда се, че са живи и се мъчат, но не успяват да се измъкнат. Тогава може да се помогне на такова пиле. Имайте предвид, че ако не се помогне на такова пиле, то със сигурност ще загине. Случаите, когато това може да се получи, са различни. Може да се дължи на липса на енергия на пилето, може да се дължи на твърда черупка, може да е и някакъв недък, който има самото пиле, така че бъдете готови да ако помогнете на такова пиле, че не винаги това ще е годно пиле и здраво и е възможно дори като помогнете на такова пиле, то всъщност в последствие да загине поради някакви малформации. След като пилетата излязат от черупките си, трябва да останат вътре в инкубатора за известно време. Препоръчително е това да е поне 1 час. Всяко едно новоизлязло пиленце има нужда от покой, от малко възстановяване след излизането от черупката, тъй като това е много тежък процес за тях. Изтощени са, мокри са, трябва да изсъхне, да се съвземе, да се стъпи на краката и тогава вече е годно да се изважда извън инкубатора. Като в случай, че те останат и за доста по-дълго време, не 1 час, ами примерно 5, 6, 7, 8 часа, това по никакъв начин не е притеснително. След като вече пилетата са в видима кондиция, изсушени са, можем да ги вадим извън инкубатора. И тогава вече трябва да сме си подготвили някакъв картон, кашон, касетка и нещо от сорта съндък,
в който да бъдат сложени новоизлюпените пилета. И започва момента, в който ще трябва да ги топлим.